Здравейте, приятели! Аз съм Даяна. Започват живите включвания в ефира на радио и телевизия The Voice. В момента се намираме в Разлог, а днес е денят на концерта ни в Банско. 7 юни, началото е 19 часа на площад Никола Вапцаров. Използвам момента да поканя абсолютно всички от Разлог, от Банско и околността. Заповядайте, концертът ще бъде повече от велик. Чакаме ви с нетърпение, а ако дойдете по-раничко, ще може да отправите и вашето желание в Your Voice.